Сутринта ми започна в Бургас и имах възможността да се разходя из парка, както и в центъра, където намерих едно много сладко руско магазинче с много яки десертчета, но тъй като отскоро чета една история с BTS, реших да си купя рамен и да си добавя към него реални съставки, така че да го направя максимално реалистично до истинския вкус на корейския рамен. В случая това би трябвало да е бибимбап, поне мисля, че така се нарича. Също си пуснах да гледам влог на момиче, което е пътувало до острова Джеджу. И наистина за някакви мигове просто цялостно се пренесох до Корея, преди да се върна в реалността и да трябва да отида на работа. Няма абсолютно никаква жива душа, въпреки че е края на юни. Някакво кученце чуха, ма никой. Pretty. Искам да се разходя и бих се разходила, но утре съм на църква и трябва да ставам рано. Така че ще трябва да си изчакам автобуса и да се прибера. О, мъга луната! Тя е колкото лампата, бе. Майко мила. Вау! Вау! God's masterpiece. Реших, че мога да се разходя поне до центъра за малко, защото имам поне 20 минути докато рейса дойда, така че to the center we go. На центъра има някакви народни танци, които всъщност сега осъзнавам, че това са същите хора, които ние настанихме в хотела и заеха 6-7 стаи. Утре си тръгват. Днешният ден започна с обичайната сутрешна разходка. Цялата тази красива природа около мен, а пък и факта, че гледах Тинкърбел наскоро, ми даде идеята да започна отново да си събирам различни видове цветя и да ги сложа в книга, за да изсъхнат, а след това най-вероятно ще си направя цяла страничка с тях в скрапбука ми. Тъй като времето е хубаво и съм втора смяна, реших, че ще отида на плаж. И след като се върнах от плаж, си пуснах кей-драма, сготвих си пилешко с ориз и си пуснах да играя Майнкрафт. Вече някак съм загубила удоволствието от това да играя сама и супер много ми липсва да играя с приятели, но вече никой не играе Майнкрафт, освен мен. Дано да не му убие. Наистина се надявам на това. Дано да ми е приятел. Не повярвам. Това беше много забавен случай. Значи това момче се телепортна до мене, уби ме. Аз нямах почти нищо в мен реално.
Той явно обаче прави пари от това да убива, защото имаше някакви такива. О, мага! Намерих такова! Пирамида. Ама той сега ще ми обере нещата. И затова се дразна на хората, защото реално то няма нищо. Разграбена е вика. Да. Ма дори да не беше, той ще да си обере нещата и да ми бие шута на мен. И затова не харесвам да играя с чужди хора, защото повечето като цяло са някакви, дето търсят само какво могат да вземат от тебе. Омага! Папагалчета и пандичка. Искам да я нахраня сладката пандичка. Сега набързо си дояждам сладоледа и отивам да се оправям за работа. След работа реших да се прибера пеша, въпреки че беше супер жега, но аз си носих айс кафе в мен, така че оцелях. Понеже карам повече първи смени, много силно се надявах да успея да отида на плаж някой път, когато съм втора, но всъщност осъзнах, че времето е толкова хубаво, че дори мога да ходя на плаж след първа смяна. В случая в момента е някъде 5-6 часа след обед и водата въпреки това е тава. Буквално е кристална, сякаш съм в Гърция. Толкова беше приятно, че плувах сигурно към час и половина. Буквално не излязах от тази вода, въпреки че на хавлиите ме чакаше една моя приятелка, с която случайно се засякохме. Вече когато започна да залязва слънцето, изкарах брауни на разходка и отидохме към по-оживената част в града. За жалост тази година няма много туристи, но въпреки това ми е супер приятно да виждам всички тези хора, които са дошли на почивка, да слушам музиката около мен и просто да усещам тази лятна атмосфера. На следващия ден пътувахме за църква и отново беше страшна жега. Затова помолих моя приятел да ми позволи да си отворя прозореца и просто да се надвеся, както кучетата по филмите, защото наистина умирах. Като казах куче, буквално намерихме кученце, което беше с размерите на кенче Кока-Кола. Толкова беше малко. Най-накрая ми се отдаде шанс да се разходим в парка в Ямбол и видях много готини водни лилии. Никога до сега на живо не съм виждала водни лилии. Аз много ги харесвам. Наистина вънка беше страшна жега, но си струваше. Поне за мен. След като се прибрах, разходих брауни, а на следващия ден след работа отидах да купя възможно най-жълто-розовия букет за моя приятелка от църквата, която има рожден ден. Мястото, където беше избрала да го отпразнува, е някакъв супер готин див плаж. Беше супер забавно, хапнахме пици и плодове, плувахме, играхме на водна топка. Добре, че е моята друга откачена приятелка ENFP, която да се нави в 10 часа да излезе. Въпреки, че тя в момента си е вкъщи и си лежи, аз просто извънах бях като човекара да излезаме и тя като аре правим. Успях да Вау. Оп. Видя ли? Ой! За секунда. Вау. Да видим. Той страх ме е да не скочи. Ма тя е сладичка. Видя ли? Да. Какво се случва с този град, бе, човек? Човек, ние ставаме Нью Йорк, свири. Наистина, погледни. О, мага! Абе, Криси, имам чувство, че идва към нас. Бягай. А не, избяга. Ма сладичка е. My girl went home. Чувството беше все едно инвестигейтваме нещо по улиците, буквално. Защото тя, Криси беше с някакви очила такива. Не такива, не като моите. Аз съм party rockers in the house tonight. Криси беше точно с тези очилата като на детективи и чувството беше все едно буквално разследваме самите улици. И факта, че днеска намерихме две мишки. Значи намерихме една мишка, която беше на
на улицата и беше умряла и беше разядена, даже това нещо не искам да го казвам. И после намерихме още една жива, която всъщност беше много сладичка. Аз наистина не се изплаших от нея. Беше много сладка и миличка и оплашенка. И направо ми е гадно по някой път, че изпитваме някакви тръпки, нали, гадни чувства към мишките, защото те са просто животинки. Да, гнусни ли са, да, пълни ли са с зарази, да. Обаче реално са много сладички. Наистина са много миловидни и сладички. А не, прибирам се и намирам някаква жаба в купата на Майра. Направо не знам какво става. Мишки, жаби, само гадови, човек. Честно да си кажа, хич не ми се ляга, обаче трябва, защото утре съм първа смяна. Сутринта отделих време да чета от една много хубава християнска книга, а след това отидах на гости на баба и точно когато влязах, запраска един обилен дъжд. Буквално изглежда се едно вали сняг или градушка. След като бурята отмина, отидох на плаж, а след това реших да покарам малко колело. Не съм карала колело буквално от 3 години и супер много ми липсваше това чувство. Намерих си едно много тихо и красиво местенце, където просто да седна за малко с мислите си. Когато се прибрах, си направих пуканки и се пуснах Барби и започнах да рисувам дъга. Като цяло мисля да окича цялата си стена в най-различни рисунки, но това ще го направя в друг епизод. Наживо изглежда по-добре. Това отново е кратък влог от деня, в който отивахме на църква. Слънчогледите вече са цъфнали, видяхме кравички, щъркели. Просто винаги това да пътувам за църква е едно от най-големите ми приключения. След обеда мина нормално, просто се разходих из града отново. Имаше много красив залез и отново се усети тази приятна лятна градска атмосфера. Може би някой път ще се опитам наистина да вляза в обувките на турист, който за пръв път идва в Поморие. А може наистина да направя такъв епизод това лято, където питам хората за инструкции в собствения ми град. Но за този епизод спирам до тук. До скоро!